Olha só, você chegou do Supruco especial, não? E acha, e acha?
Динанко. Яша, Яша. Thank you.
Nick. Pare na chuva. Thank you.
essa. Sim, essa. Специално за магия винови оригинални поздрави. Още 20 евро пристигат с оркестъра. Яша бе Георги, вие колегите тук на едно место сега. Thank you.
Погасахме Алекс. С негото семейство. Негото семейство. Поздрави специално за малкия виновник. За принца. Специално, оригинално. Най-вече заемо пайчето. Яша сън. Добре. 20 точки пристигат за оркестъра, специално от нашето братче. Мети, къде си, брат ми? Добре. Айде, дигни тия хубави таксами твоите. Най-хубави талавакиочек искам. Стане певецство, как трябва. Шампион. Я сам. Ой! Yes!
цялото семейство, специално оригинално, за Емо Пайчо. За патрона много специално, за Емо Пайчо и за цялото му семейство. Айде, румка! Че! И за неговата фамилия, и за всички гости. Яша, яша! Да се приготви Андро после. След това поздрав и Андро да се приготви. Издирва се Андро, сигурно некој курс от тебе да направи. И оса... Да! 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 Иса! Ще дроб решим. Оригинално. Ще дроб решим. Dela me atrevesava Moi lodu calava Siga-me cabelo Chodro vrixi Dela me atrevesava Era
Čudno mi je, čužije movi lokalja. Nebala tu parnjarža, tu mano varža. Продължаваме с Вонко, Курве, Будбаре. Специално за цялата компания. От Роберт, за неговата компания, специално. Румен поздравява всички негови приятели. И за най-добрия басист, специално. Яша! Че, Яша, супа! Pozdrav sešto za Mitko, za Miro Krika, za Šani, za svički njegovi prijatelji, za Lopčo, za Ivata. Naša navi me, mam sa sobom, kafe ne na ljud, ili domano, i eto mo vrati, u ten sargelju. A kada bi kala da bud greši žu, a da ova i ne, od bitko za cijelata kompanija, kurve ne bila budva ne, bakir ne, da bagir na man, a broja gjene, za budu jak ja, sinju umet kororo, za nasko, a da ne kurve če, kaha bi ne, Ošero Ime da idu, da idu, da idu Sve somala tepe nam Namagava više Merom ja ti kohava Mirom mi vakeri I karija me Arba nekada u Adale kurve Jaša! Če! Za gostite od Germanija specijalno! Koban godno I njume žena Sad inžemo leđe A da ljeno spijenđe Sodine oba Počada me va A svadu kaj Ipak ja te patinom A da va i ne Kurve de ova budbare Vakir ne Na magi na man A vraja gene Zavudu jak ja Si njumen Kvaradada Zavake mi nemaj veće Kaha bide Moševo Imena idu Sve somara tepe nam Namagava više Merom ja ti kokava Miro mi Ирга, ви благодарявам 50 лева на малкия виновник. Гени, 50 лева!
Георги 50 лева. Подарявата малкия виновник, нека да са живи и здрави. Кака Нина! 100 лева подаря, кака Нина! Крига! Пристигат 50 лева, дами и господа! Вие двамата ли сте заедно или? Кака Силва, 50 лева! И Мари до 50-та, живи и здрави! Абдулчо! А, добре! Асисти негото съпруга, 100 лева, дами и господа! Сто лева от супата! Яша супа! 50 лева от Абдулчо! От Чоко! 50 лева от Чоко пристигат! Продължаваме с следващите гости! Следващите даряващи, моля! Всички да си седнат по местата! Минаваме за подаръците на малкия виновник! От парито! 100 лева пристигат за малкия виновник! Нека да е жив и здрав! Продължаваме с шефа на паркинга, платения паркинг. Супа, 4 по 4, 16 вентила, брати. Венци! Венци Газара. 50 лева, живи и здрави. Семейство 120 лева. Мариан 60 лева. От Валео 50 лева пристигат. От Валео 50 лева. Живи, здрави. Шунко и от негото семейство. От Наско и негото семейство. 120 лева подарява. Живи и здрав. Мате Росенчо с негото семейство. Саксофона, Анза Стил. Аймо! Стоп! Я Шабатеро Седе! Come on,
и господа, бате Росен с негото семейство подаряват 150 лева на малкия виновник, нека да са живи и здрави. Продължаваме с същия качек супа от саксофони, брат ми. Столева подарява, живи здрави! От куртата, 50 лева! От Карагьоз, 50 лева! Пелето, 50 лева от Пелето, живи здрави! Подаряват 100 лева на малкия виновник. Ирина, Юлето и Наташа 100 лева подаряват. Също така бабата Виолета 50 лева. Яша бабо. Ирина, също така пристигат 50 лева. От Кака Светла специално. Яша. Дами и господа, пристигат от Ради и негото семейство 100 лева. Яша Ради. Айо, продължаваме. Да. Продължаваме с Сарайка, Сарайка. Боби и Василена подаряват 150 лева от Боби и Василена. Яша. Ирга, 50 лева пристига, дами и господа. От Марин, 50 лева. Живи и здрави. А така, 10 лева пристига за оркестъра. Поздрав специално от Орхан. За неговата принцеса и за неговата фамилия. И най-вече за малкия виновник специално. Яш Орханчо. Де, де. 20 лева пристигат от Орхан и негото семейство и 10 на оркестъра. Живи и здрави, продължаваме с следващата компания. И рега, Фидето, 50 лева от Фидето. От Мутето, 50 лева. Слави негото съпруга, 100 лева! А, Лъвчо и негото съпруга, 100 лева! От Таско и Дадето и от Дейката, 80 лева! Името и негото съпруга, 100 лева! От Павката, 50 лева. От Росен, 70 лева. От Джони, 50 лева. Яша. Ирига, от Георги, от Кадето, 100 лева. От Наско, 50 лева. Златка, 50 лева. От Борето и Кака Пиляна, 100 лева. От Слави и негото са 50 лева. Яша. Дами и господа, пристига една пара с оркестър от 10 точки.
Мартин и негото съпруга 100 лева и 10 за оркестъра. Марин и негото съпруга 100 лева. Сунай, от батко Сунай 100 лева, 50 лева, от Ферия 50 лева. От Алекс и от него да се пруга, 50 евро от Самир. Даде, 50 евро. 20 лева от Алекс и негото съпруга и 10 за оркестъра. Ирга от Менци, 50 лева. Стой 50 лева от Слави и негото съпруга. Демо и негото съпруга, 100 лева. Ирга, 200 лева. От Вуйчо Гунди, 200 лева и 20 за оркестъра. 50 лева, дами и господа. От Кермалеада 50 лева пристига. Само ко. Ани Емил 120 лева. Миха и негото семейство 120 лева, живи и здрави. От Бинаска 50 лева. Точки за оркестъра. Пресед лева от Любчо, нашия колега Благой брат, от Бата и Слянчо и от негото съпруга 150 лева и 20 за оркестъра. Живи здрави, Бате! От Боби 100 лева, от Боби. Thank you.
50 дева за малкия виновник. Опиро и негото съпруга 100 паунда. Яшай Миро. Саксофона, айде това, Яша. Друго смени веки, но сега това беше, брат ми. Айде да. Яша, мети. Яша. Манчо и Вини, 150 лева за Марке Винони и 20 за оркестъра. От Миро и Дреди, 100 лева. 150. Камерата това за стеса. От Лена Сашка, 100 лева пристигат. Продължаваме, Славей. Продължаваме с следващата компания. Съпруг, 100 лева пристигат за малкия виновник. Нека да са живи и здрави. От Леля Арени, 50 лева. От Ради Стела, 120 лева. Яша Ради. Турка, 50 лева. Яша Нурче. От Снежа, 50 лева. Батко Живко, 100 лева. От Асия, 50. От Стевка, 50 лева. От Леля Зилито, 100 лева. Пристигат живи и здрави. Батко Тапчо, 150 лева подарява на малкия виновник. Нашия колега Бате Штерио, 100 лева и 10 за оркестъра. За вас, Варо, вас нагам. И така, от Мирчо, 100 лева. Обаче Жоро, Жоро Жонгера, моята квартира, пати ли ми гадже и така нататък. 100 лева подарява и 10 за оркестъра. Трига! От Тони, 50 лева пристига, живи и здрави. От Леля Зенка, 50 лева пристига. От Павло и Фера, 100 лева. От Ива и Румен, 100 лева. Баба Еска, 50 лева подарява. Яша Майко. От Даниела, 50 лева. Штерио, 50 лева. От Димо и от негото съпруга, 100 лева пристигат, живи и здрави. Бате Барсов, 100 лева.
100, 50 лева. Пристига една пара за най-добри оркестър. Яша. И за малкия виновни. От бате Велизарчо, 50 лева за малкия виновни. Живи и здрави, бате! От Зихо, 60 лева. От Иво 60, от Печо 60, живи и здрави! И тога от Битко и него да съм друга 200 лева пристигат за малкия виновник, нека да са живи и здрави! Мишката, 60 лева подаря на малкия виновни. И какаданчето, 100 лева подарява. Яша. От Силва, 50 лева от Силва. Вероника, 100 лева. Вероника и Иво, 100 лева. И... От Силерс, 50 лева пристигат. Яша. От Синан, 70 лева. Мима, 70 лева. Роза и Румен, 100 лева подаряват, нека да са живи и здрави. От Шани, 50 лева. Ирга. От Християн, 100 лева пристигат за малкия виновник. Също така, от Мима и Емил, 100 лева. От Явор, 50 лева. От Мацо и Гергана, 150 лева. Минка и Тони, 100 лева подаря. Живи, здрави. Тани, Криси, 100 лева подаряват на малкия виновник. От Николай, 50 лева. От Паско и Емето, 100 лева пристигат. От Прена, 50 лева. Отино и Сика, 100 лева пристигат за малкия виновник. Собра, бани, ако обича нашия саксофонист Метката, нека да завояда при нас. Има голям мерак, понеже да се разтовари.
Хайде на хубава македонска песен, отвори ми майко портите. Аре супа! Отвори майко портите. Да влезнат другарите. Песни да запеме, оро да заиграме. Песни ора ваш македонски. Песни да запеме, оро да заиграме. Песни ора ваш македонски. Јас ја сакам, мајко, од срце. Ќе да дали на роби. Робот, мајко, да ни продолжи. Ти донесо, млад небеста. Јас ја сакам, мајко, од срце. Ќе да дали на роди. Родот, мајко, да ни продолжи. Ајде, за дядото специјално! Още 20 лева, дами господа, за оркестъра. От дядото пристига 500 лева за малкия виноби и 40 за оркестъра. Навести майко собрата, а боли ги шашите. Свела лута ракия с руино вино срвено, се до капка да се изпие. Свела лута ракия, сруйно вино срвено, се до капка да се изпие. И донесо млада невеста, јас ја сакам, мајко, од срце. Ќе да дали на роди. Родот, мајко, да ни продолжи. И донесо млада невеста. Јас ја сакам, мајко, од срце. Ќе да дали на роди. Родот, мајко, да ни продолжи. Јоско и Азира, продолжаваме с тях. Лева на малкия виновник и 40-50 за оркестъра. Негото семейство, които поздравяват малкия виновник, неговите родители, всички гости. Това е Войчото. Войчото, нека да е жив и здрав. И продължаваме един хубав кьочек. Аре, мети! Thank you.
Няша Йоско. За Войчото, за Йоско специално. За най-оборотния Войчо. Няша бе Йосифе. И за Естина специално. Няша! Йосиф и неговата съпруга подаряват 600 лева на малкия виновник. Яша! И продължаваме! Гости. Нека да видим кои ще даряват сега. До момента беше Войчото. Вие сте после врачата. Лилиана и Панко подаряват 300 лева на малки. Майде Стара Загора! До сега бехме в Стара Загора, сега продължаваме в Крупник, дами и господа, с песента Романе, Романе! Ето и Аделина се даряват! Айде, Крупник, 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 Крупник! Романе, Романе! Yeah.
Se osjećaje od nebo tvoj gato Sarve čaje, kjer je me te vatu Se osjećaje od nebo tvoj gato Sarve čaje Za bango! Čaje, nebo tvoj gato Nebo tvoj gato Vajde gdana i kajte me nade Romale, romale, romale Gdana i lato mi dato čokene Romale, romale, romale Саксофониста Рапни в крупник, много обичат Джафер, да знаеш Насер струя, бе Тежко мина моята младост, докторе мелодия Насер струя, брат ми Аре, Калине, Насер струя Живи и здрави! Живи и здрави да са! Валио, от двата Валио и негото семейство.
поздравяват малкия виновник, цялото му семейство и всички прекрасни гости и цялата фамилия. Джабер Стил. Джабер. Много специални посреди пристигат само за Валя. И за Валя. И пак за Валя. Сто пъти за Валя. Валя. Идемо, фамилия! Вести 50 лева за малкия виновник, опали негото семейство и 50 лева за оркестъра. Нека да е жив и здрав! Благодарим ти, Мети. Ирга, 150 лева пристигат. Батко и Бил. От Токи и Веска, 150 лева. Живи и здрави да се. И Ани Асен, 100 лева. 140 лева от Севчо. Яша. Ирга, ladies and gentlemen, дами и господа, продължаваме с гостите от Дупница. Семейство! Яша! От Ириана, 50 лева! Следващите, моля! И от Ани, 200 лева, една пара за оркестъра, 10 точки. От баба Сафета, 50 лева, подарява, нека да е жива и здрава. Веско и Магнито, 100 лева подарява, нека се живи и здрави. Дедото Муса, дедото Муса 50 лева подарява, нека да е живи и здрав. За най-добрия дядо! За прадядото! Така и предполага, за дядо Муса, специално. Продължаваме следващите даряващи, моля.
Росица, пристигат 100 лева за малкия виновник. За най-добрия писар, за най-добрия писар специално, човека с сметките, писара. Тук е, Благоевград. Пристига 10 точки за оркестъра и посреди от Деля Магда, за магия виновни, Яша. От Магда, 200 лева и 10 за оркестъра. Живи и здрави! Които поздравяват малкия виновник и цялото му семейство. Яша! Шампион за пумата специално! Тук ли е пумата? Айде! Малкия виновник, да са живи и здрави, и малкия пумата. Специално за най-голямата фирма. Тикток. Белгийца специално, човека с най-яката фирма. Музика! Яша! Че! Сега! Ти! Айде, Белгия! Весело пристигат
200 евро за малкия виновник от Белгийца. За патрона, за ваш патрона специално, Яша. За Марти Груп, най-голямата фирма в Белгия, Яша. Отивата за Марти Груп. Пристига една голяма пара от 50 точки за най-голямата, за най-яката, за най-възможната фирма за Марти Груп Белгия от фамилия Яша. Посолите са от Батевеско, 50 точки за оркестъра Яша Батевеско. За Марти Груп Белгия, най-яката фирма. Яша, Яша, от Слави за Марто, за най-добрия майстор, Яша. Отивата, отивата за Марти специално, за най-добрия фаянсажия, за Ибата. Евала белгийска фирма, живи и здрави. За по-стария шеф ли да каже, или някак се по-дълго да се... За Бате Тони. Яша Бате Тони. От Бате Тони и него да съпруга пристигат поздравите за малкия виновник, за принца, за цялото му семейство. Да са живи и здрави. И продължаваме. Точки от Бате Тони, от стария шеф, от ваш патрона на фирмата. От Бате Сулю Слицяно, за Бате Тони, оригинално, и аз съм патрони.
Марти, от Мардо, още една голяма пара от 50 точки пристигат. От Ево Пайчо, още 20 точки. За неговата майка специално, за неговия създател. И за баш патрона, за шефа, първия кацнал космонавт в Белгия. Е, това е. За Емо Шампиона, за Кака Розичка и за Малкия Виноди. Ама не принцоски. И за принцесата специално. Айде поздрави за Бате Тони, за стария майстор, за шефа. Най-главния, най-главния. Яша! За най-яката фирма Белгия, за Марти Груп! За Тони Кораба, най-големия кораб, който никога не потъва. За най-готината леда много специално от Емо Пайчо Яша. От Сави, от Сави пристига още 20 точки. За малката фирма с голямите възможности. Яша Белгия. Яша. Заемо Пайчо! Заемо Пайчо специално! Няша шампиони! Специално за принцеса Анабела Яша и за малкия Кевин. И така, дами и господа, 200 евро от Пате Тони и от негота съпруга. 200 евро подаряват, нека да са живи и здрави. Сал сумар, варо сумар. Яша белгийска фирма. Продължаваме със следващата фирма, дами и господа. От Нелята, от Нелята. Кипърска фирма, продължаваме с кипърската фирма. От Нелята специални поздрави за нейния племеник, за принца. Живи и здрави, 20 точки за оркестъра. От Иво за своите предпочети, за Емил и за Сани специално. Яша. 100 лева. 200 лева. 300 лева. 400 лева. 500 лева. 600. 700. 800. 900. 1000. 1000 лева. Отделята, дами и господа, нека да е жива и здрава и все така и повече дай Божия да дарява. За най-добрата сестричка, много се сами поздрави и за най-добрия брат автоматично се връща поздрава. Принцесса
принцеса, сами много специално. Яша принцесо. Продължаваме сега с бабата, която иска да поздрави малкия си внук. Яша! Айде, продължаваме за бабата. Най-готиното изпълнение, мети, на сакс машината. Да, да, да! Аз си. Благодарим оркестъра. Наси да пе. А, козлето. На мама, момчето. На мама, козлето. На тати, сърцето. На мама, сърцето. Лева, дами и господа, от бабата. От бабата. Нека да е жива и здрава. Седе смерт, седе за Катерин и компания. Специално, веднага 20 точки, моя брат. €100 от Катерин. За една само върна само, олей си. Мерседес, мерседес, за една кита кила. Шумела е гини, Мерседес, Мерседес, нормално кумела и любо мора, ки да си е нека стър. Ето, до, до. Тървози не мая авто, Мерседес, Мерседес, о, о, ча, ча, нека дики кой пас, о, о, ча, ча, сори дики кой пас, сори не, о, о, ча, ча. Катерин вози нела марка, о, о, ча, ча, нека дихе кой пас, сори не. За Катерин и компания специално. Деге. Шо не ма само върна само, олей си, Мерседес, Мерседес, шо не на кирта кила, шо не на едини.
marca, está com chucalho em mulher. E dá vozinha e a marca, audu, oh, oh, Mercedes, Mercedes, oh, oh, tcha, tcha. Deca de quem cai em casa, ai, tcha, tcha. O cateri de vozinha, logo a casa, oh, oh, tcha, tcha. Deca de quem cai em casa, oh, oh, tcha, tcha. Oi, bebê, lá, coi em casa. Zé, é a chave. Liga. Ó, doxo, estou a oferecer. E deixa eu tocar, vai, você pode que seja. Vocês vão questar. E a chave. Oh, oh, tchá, tchá. Deca de que coi em casa, la li li da, ta, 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 ta. Ai que beleza, eu nunca vou morrer, olhe levar vajeva, olhe levar vajeva, va, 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 va. Продължаваме 50 лева. Ключе ка Фейсбук, момчета. Знаят го, бе, те всичко знаят, бе.
От Лес и Лиза, 150 лева. Thank you.
Bye.
Специално за цялата компания от фирма Славов Штутгарт, специално 50 точки. И така поздравя също от Оги за всички приятели, за цялата компания специално. Яша, супа, яша! Пене на мару любов най-завършиме, а мари авентура, а дава тежане. Те да му крема най-туки паре, молима туки упрости сад мане. Пене на мару любов най-завършиме, а мари авентура, а дава тежане. Те да му кема, най туки паре, молима туки окрости сарване. Кама му клето ма до сема, кохава в други риме сема. Кана му клето мато сема, кохава в други риме сема, молима туки, айде ба мне. Кохава упрости сон, браво! Полно специално за цялата компания от вашия брат от Оли, за всички приятели. Me lo
нямаме чаре, нашите ръкава. Обадави, зона ми е родава. Бедом нямаме чаре, нашите ръкава. Семейство, нека да слушим и здрави. Яша, Яша! Яша, супа! Собри, чове, собри, рома, пие. Бе, я, кинда, Yasuma akara fere Sabri chave, sabri roma bien Beya kibar yasuma akara fere Продължаваме с поздрави. Продължаваме, курве, будбаре.
Să se iau la seama de compania. Ai așa. Ua. Ce? Ce? Nu stau la seama de compania. A timpul să iau fac vino pic. Vine cu semestru. Noccia da di me, mancia il sole, capene da lui, di rinomano. E palo frate, butte sargi giù, a cada di cava da but cresci giù. A dove i ne, curve devo la but vane, ma che ne. Zalundu jakja, si njumet kororo. A da li kur veće, da habine mošero. I me da i lju, sve so morate pedal. Da maga da više, merom ja ti kokova. Armania ca daftu, a dale curve. O vango otro. Sa din jumul nece, a dalero spienge. Sa din eoba, ușava mea, a sa duca ei pa chiarte patriva. A da la ine, curve de la budvare. Salutu jakja, si njumet qororo. Da li kur veqe, da habine ma shero. I me na i lu, sve so morate pelat. Da ma ga da vishe, me no mje ati kokava. A da le curve, da, para, da, ia, ba, da, ba, da, le. O gira, ba, ba, pique. Robava e se dava, la corovia vdikava,
me a svako soba, ero me nikova, rovava, rovava, rovava. Jete mama, lađa mora do male, a da vas okirđa, već i ja do male, loven gedinđa, loven gedinđa. Ma je na dinžala šo do dete neste. Lođa mora romani, a da vas okirđa, već i ja romanen, loven je dinža. Loven je dinžala, pura ne romeste. Ma je na dinžala šo do dete neste. Bravo. Hajde.